Записа. Аз съм го бил пуснал. Супер. Така. Вече е 2 часа и 5 минути. Мисля, че може да започваме. Благодаря много на всички, които са се записали за днешния вебинар, на всички, които присъстват, разбира се. Да спомена, че този вебинар ще се записва, така че всеки един от вас, който взема участие, дава формалното си съгласие да бъде използван някакъв вид неговата лична информация в последващата маркетингова кампания, която ние ще направим от Българската финтех асоциация и Софийския университет, която е най-вече свързана по разпространение на този запис до цялата наша аудитория. Днес сме се събрали, за да обсъдим магистърската програма Финанси и инвестиции, която започва тази година в Софийския университет. Като имаме представители на Софийския университет в лицето на доцент Йовоган, Бождар Недев, доктор Бождар Недев, главен асистент, и Деян Радев, доктор Деян Радев, отново от Софийския университет. Всичките те са по един или друг начин повече или по-малко свързани с магистратурата и с, разбира се, с предмета финтех и електронно банкиране. Малко по-нататък в вебинара ще ви запознаем кой къде точно ще се намеси. Така че, без да губя никакво повече време, давам всъщност думата на доцент Йовоган, който да каже няколко думи в началото и след това продължаваме по същество. Здравейте, като ме представи вече представителя на господин Пенер на Финтекс асоциацията. Аз съм ръководител на катедра финанси и счетоводство към Софийския университет. Нашата цел е да модернизираме финансите, начина на преподаване и самата практика на финансите. Ние за това решихме, че е хубаво да стартираме такива по-модерни магистерски програми и се спряхме точно на магистерската програма Финанси и инвестиции, която е нова за катедрата и за факултета. Стартираме за първи път. Целта е, както казах, наистина да се опитаме да сме в крак с времето, най-вече въвеждане на новите технологии, но технологиите в управление на финансите, както и на корпоративните финанси, така и финансите в управляване чрез финансови институции. Затова и ние се радваме много на сътрудничеството с асоциацията, Финтекс асоциацията, която организира вебинара. И се надяваме за много дългосрочни отношения, дългосрочни партньорства между нас и асоциацията. Това е за кратко представянето на моето представяне, значи доктор Недев е тук, той е ръководител на програмата, като Диан Радев също, доктор Диан Радев, те ще продължават по-конкретно какво смятаме да правим и как ще се сътрудничим с асоциацията. Благодаря ви за участието в вебинара. Добре, много ви благодаря, доцент Йовоган. Тук продължаваме с представяне на магистратурата. Това, което аз много накратко ще направя. Първо да представя, може би, Българската финтех асоциация, оттам насетне след това ще продължим нататък, тъй като все пак ние сме съорганизатори с Софийския университет и
Предполагам, че всички тук в вебинар познават Софийския университет, ние от Българската финтех асоциация дължим все пак някакво обяснение защо и ние сме тук. Всъщност, ние съчетаваме 46 български и чуждестранни компании, които работят на територията и в региона на България, разбира се, в финтех сектора. Като едни от нашите членове са Mastercard, Paynetics, Paysera и много други, включително Yuvo, Easy Payment Services и още много, много други компании, които са от сектора на финансовите технологии, както ние ги наричаме. Това, което прави нашата асоциация, е да се опитва просто да събере на едно място всички играчи от сектора и да изразява тяхното мнение, да им предоставя възможности за развитие. И всъщност, точно в тази връзка, ние се включваме в тази магистърска програма към Софийския университет, като всъщност ние се опитваме да помогнем с набирането на кадри на нашите членове от една страна и като цяло с увеличаване на финансовата грамотност в страната, което неименуемо ще помогне и на всички наши 46 членове. Това беше много накратко за нас. Повече информация, разбира се, може да намерите на социалните ни медии Българска финтех асоциация, както и на уеб-страницата ни, която се обновява. Много държа да отбележа това, защото работим много силно върху новия ни уебсайт, който ще изглежда по съвсем различен начин и много по-добре в крак с времето. И така, днес, както разбрахте, сме се събрали за да обсъдим магистърската програма Финанси и инвестиции. Ще споделя екрана си, за да може да ви представя много накратко, чрез брошурите, които изготвихме, какво точно се съдържа в тази магистърска програма и след това ще дам думата на ръководителя на програмата, доктор Недев и Деян Радев, преподавателя. Доктор Деян Радев, преподавателя, който е по финтех електронно банкиране, този предмет, който ние също ще вземем участие от Българската финтех асоциация и нашите членове. Да, това е брошура, разбира се, която е напълно достъпна в интернет. Може да намерите на страницата на Стопанския факултет към Софийския университет. Като цяло, много накратко, финанси и инвестиции ще се проведе в два семестра, като началния част на самите лекции е съобразен напълно с кандидат магистрите, преподавателите, интересно при преподавателите, че всъщност те ще бъдат както хора от Софийския университет, преподаватели с доказан опит в сектора, в тази сфера, така и всъщност ще има и на места на частния сектор в лицето на членове на Българската финтех асоциация, които ще презентират, ще показват и нагледно ще допринасят с опита си за това какво е финтех. Таксата е 1050 лева на семестър. Тази информация също може да видите на сайта. Ще поговорим малко повече за учебния план след малко. Като най-иновативното в програмата тук може да със сигурност да отбележим е участието на частния сектор в лицето на нас, Българската финтех асоциация. Перфектният кандидат може да видите кой е. Това са, разбира се, едни условни изисквания, които формални изисквания, които със сигурност трябва да бъдат по някакъв начин да се отговори на тях. Разбира се, за магистратура кандидат трябва да има бакалавърска степен и така нататък, като всъщност правим този вебинар точно в момента, тъй като оставям точно една седмица до края на срока за кандидатстване, а именно срока е 9 септември. Кандидатстването е супер улеснено, става просто през онлайн платформа, която е на факултета и не отнема повече от няколко минути. И отново тази брошура може да я видите на сайта на Стопанския факултет. И само една вметка, ако чувате един петел, който коткодяка в бекграунда, това е всъщност така, защото работи от морето в момента. Българската финтех асоциация напълно подкрепя работата от разстояние. И аз напълно се възползвам като част от асоциацията.
Другата брошура, която бих искал да споделя с вас, е брошурата, свързана с предмет FinTech електронно банкиране. Тук ще задобавя малко в него, тъй като имаме представител като преподавател на FinTech електронно банкиране. Разбира се, трябва да отбележим, че това е просто един от предметите, които ще се преподават, един от курсовете, които ще се преподават в рамките на магистратурата. Но тъй като ние от Българска FinTech асоциация сме част от него, имаме преподавател, ще ви го представим малко в дълбочина. Тук интересното е, че ще има близо 30 часа, в които има над 15 лектори, външни лектори, като включително имаме представител на банка, имаме представител на почти всеки един от клоновете в FinTech, които ще презентират и ще показват кое и как се изпълнява, как всъщност FinTech се развива на територията на този югоизточен регион в Югоизточна Европа. Има едно неформално образование, което ние ще използваме за всъщност самия доктор Радев ще използва за оценяване. То е свързано с провеждане на хакатон в края на самия лекционен курс. Деян Радев, надявам се, доктор Деян Радев ще даде малко повече информация за хакатона по-късно. Отново, тук интересното е това, че ще бъде една колаборация между публичния и частния сектор, който ще бъде разделен в 6 модула. По-нататък доктор Радев ще ви обясни повече за тях. Оценяването също е иновативно. Самия курс всъщност ще съдържа този хакатон, който споменах преди малко, и всъщност 50% или близо 50% вече доктор Рада ще ни каже, ще бъде оценен, ще се формира всъщност от хакатона. Самите преподаватели, много набързо да ги представя. В началото, разбира се, и основният преподавател тук е доктор Радев, който идва специално от Германия тази година, в продължение на 10 години е преподавател там. И всъщност той ще води целият курс. А що се отнася до частния сектор, имаме представители на инвестиционния фонд Eleven в лицето на Гергана Стоичкова. Тя ще презентира какви са условията в страната за развитие на подобни бизнеси. Имаме Nexo, които ще открият малко повече и ще говорят за блокчейн, как се развива въобще тази технология в България и въобще в света, колко е тя важна за финансови технологии. След това имаме типичен представител на FinTech Ивайло Иванов и peer-to-peer лендинг платформата, на която той е изпълнителен директор, Юво Груп. По-нататък имаме Reloyalty, Fire, Paynetics, Clear, друга peer-to-peer платформа, която ще презентира и ще даде техните 50 цента. Paysera също ще участват. Не на последно място в преподаването ще вземе участие и MasterCard и техния бизнес девелопмент менеджер Иван Хаджов, който е страшно способен човек. Надявам се, че той ще разкрие повече за това какво е да се развива подобен бизнес, и то от голям аспект. Имам предвид голям бизнес на територията на България. Имаме MyPulse, Cash Credit, Seven Security, Credit Port, които са InsurTech в България. Имаме iRoboInvest, представител, всъщност изпълнителен директор на iRoboInvest, който ще говори за роботизираното advisory. Не съм много сигурен как се превежда на български, да сега ми робо-адвайзери. И всъщност тук важното е последно споменем, че това е просто един предмет, който е част от магистратурата, но той ще е възможно най-разчупено, ако мога така да се изразя. И отново ще вземат над 15 компании, ще вземат участие в него, като кандидатстването, той е всъщност кандидатстване към магистратурата, е до 9 септември включително. Повече информация и тази цялата брошура, която тук ще ви представих, може да видите отново
в Стопанския факултет, в сайта на Стопанския факултет към Софийския университет. Това беше много накратко. Сега давам думата на ръководителя Бождар Недев, доктор Бождар Недев, главен асистент в Софийския университет и Стопанския факултет. Ако нещо съм изпуснал, малко по-детайлно, разбира се, вече да навлезем в всяка една от частите, които току-що презентирах. Да, благодаря много на господин Георги Пенев за подробното представяне и да благодаря също на Българската финтех асоциация за голямата подкрепа, която оказах не само в разработването конкретно на курса по финтех и е-банкиране, но и цялостната подкрепа към програмата и превръщането ѝ в една наистина атрактивна форма за комбинация между бизнес и практика. По отношение на програмата, предполагам, че повечето от вас вече са прегледали сайта, страницата на факултета и са се запознали включително и с брошурите, които в момента виждате на споделеният екран. Програмата е 2 семестъра, господин Пене вече спомена, таксата е 1050 лева на семестър, заплаща се в началото на всеки един от двата семестъра и съответно обучението завършва с писане на магистърска теза. Курсовете всъщност са подбрани така максимално, за да може да отразяват финансово инвестиционната дейност на предприятията, на банките, на пенсионните дружества също така. Може би сте видели в учебния план, първия семестър започва с въвеждащи курсове, теория управление на инвестициите, например, където професор Петранов е лектор от катедра икономика. Там се разглеждат основните инвестиционни форми, акции, облигации, инфраструктурата на капиталовите пазари, регулаторите, с фокус, разбира се, върху България, също така модели за оценки на капиталовите активи и различни показатели за представянето на отделните инвестиции. Курсът е много атрактивен и изключително практичен. Също така курс по банкови регулации и управление на риска, където също доктор Радев е поел упражненията. Така че ще имате възможност да слушате лекции по управление на различните видове рискове в банковата сфера с професор Видолова от катедра финанси и счетоводство и съответно ще можете на практика на софтуер да упражните теоретичните познания. На следващо място приложен макроикономически анализ, също един практик и академик, доцент Ненова от катедра икономика, дългогодишен ръководител на звеното по макроикономическо прогнозиране и моделиране в Българската народна банка, където ще дискутирате практически аспекти, как може да се прогнозират различни макроикономически величини, като БВП, инфлация, платежен баланс. На следващо място търговия с валути и финансови инструменти. Тук идеята е да се запознаят студентите с основите на техническият анализ, с инфраструктурата на финансовите пазари, с как точно може на практика да търгувате на финансовите пазари. Лекторът е практик от бизнеса, наш алумни на Стопанският факултет Димитър Стоянов, така че той всъщност ще може от кухнята на практиката да ви сподели своят практически опит с това как реално да управлявате своите инвестиции. Анализ на данни с Excel счетохме за подходящо, тъй като финансовия свят основно използва Excel, програма, която не отстъпва и на специализираните останали софтуери. Така че тук колегата Белчев, който е преподавател към катедра статистика и иконометрия и също практик от сферата, ще ви запознае с основи на Excel, с пивот таблици, с включително и накрая с малко програмиране. Наистина много добър и опитен експерт в сферата.
И разбира се, курса по финтех и е-банкиране, за който и доктор Радев след малко ще ви спомене много подробно за симбиозата между експерти от практиката и академични и теоретични похвати, присъщи за водещи световни университети. За вторият семестър сме предвидили курс по финансов анализ и бизнес оценяване, т.е. как можем да оценяваме цяла компания на база на различни теоретични похвати. Тук доцент Йово Ган води съответно курсът. Дигитални бизнес модели и процеси. Сметнахме, че това също е добра възможност за запознаване с блокчейн, с различни актуални процеси, представени от доцент Антон Герунов от Стопанския факултет, който също е бележит експерт, не само учен. Алтернативни инвестиции. Този курс ще запознае студентите не само с традиционните до този момент акции, облигации, различни модели за оценка на риска. Ще запознае студентите и с начините за оценяване на капиталовложения в недвижими имоти, с различни дългови финансови инструменти, свързани с недвижими имоти, как да оценяваме дружества със специална инвестиционна цел. А тук лектор е представител на българската CFA асоциация, госпожа Венета Илиева, която е и CFA charter holder, дълги години е работила в Съединените американски щати, така че тя е в ръководството на българската CFA асоциация и със сигурност ще има какво да сподели не само от теоретична гледна точка, но и от богатия си практически опит. Пропуснах банково дело, също сме включили с професор Видлова, която е дългогодишен управител на една от големите търговски банки в страната. И на последно място деривативните финансови инструменти, опции, фьючерси, слапи, различни стратегии за управление на рисковете. И съответно студентите имат възможности да избират от редица избираеми курсове по време на следването си, независимо дали през първи или през втори семестър. Така че курсовете обхващат както специализирани банкови курсове, като анализ на паричната политика, банково счетоводство, банково право. Могат да избират също и счетоводни курсове, като например счетоводни програмни продукти, данъци в счетоводството, бизнес-анализ на предприятието, както и такива свързани с бизнес-аналитиката, като например обработване на големи масиви от данни или пък моделиране на възвръщаемости от финансови активи. Програмата е отворена както за икономисти. Под икономисти всъщност разбираме студенти, които имат бакалавърска или магистърска степен по икономика или стопанско управление, или свързаните с тях близки специалности, докато като не специалисти или не икономисти биват определени всички останали студенти, които имат завършено висше образование. За хората, които до сега не са се сблъсквали в дълбини с икономика, с стопанско управление, е предвидено да бъдат положени 4 допълнителни, така наречени факултативни дисциплини. Те са по микроекономика, макроекономика, международна икономика и финансово отчитане, т.е. въведение в счетоводството. Тези курсове всъщност се провеждат на блоков принцип, събота, неделя, т.е. в рамките на една събота и неделя или два уикенда, съответно студентите ще бъдат интензивно обучавани в тези въвеждащи дисциплини.
И писането на магистърска теза, разбира се, очакваме да бъде в сътрудничество и с бизнеса, а с представителите на Българската финтех асоциация, за да може да се постигне така максимална полезност за самия студент, т.е. да търсим отново връзката между теория и практика, а не само дипломните работи да бъдат теоретично насочени, така че очаквам да развием и такова споделено менторство с академичен ръководител и с ръководител от страна на бизнеса. По принцип, разработването на магистърска теза започва след приключване на вторият семестър. Това означава в нашия случай от началото на юли 2021 година. Съответно, студентът, когато е положил успешно всички изпити по учебен план и е събрал необходимия брой кредити, подава заявление за научен ръководител, тема се избира и може да започне работата по съставянето на своята магистърска теза. Първата възможност за завършване е през сесията в месец ноември 2021 или февруари 2022 година. Така че в това време до ноември месец, т.е. вие може спокойно да започнете с писане на своята магистърска теза и междувременно, ако ви е останал някой друг изпит, да успеете да го положите, а така че да не се забавя срока на вашето завършване. И съответно имате право в следващите две години, това означава до февруари 2024 година, без заплащане допълнителни такси, да защитите своята магистърска теза, ако нямате възможност да го направите на първата и на втората редовна сесия. Така че възможностите са гъвкави. И целта на нашата програма е максимално да запознае студентите не само с теоретичните аспекти, но и с практиката, за да бъдат подготвени за момента, в който реално ще започнат да се занимават професионално в сферата на финансите, инвестициите, финансовите технологии. И в този ред на мисли още веднъж искам да изразя благодарността на катедрата като цяло за подкрепата от страна на Българската финтех асоциация, като те ще споменат и след малко за възможностите за стипендии, както и за даренията под формата на ремонт на зали в сградата на факултета, така че студентите, които за първа година ще се обучават в новата магистърска програма по финанси и инвестиции, да се чувстват максимално комфортно. Така че Българската финтех асоциация наистина оказва съществена подкрепа за факултета и за магистърската програма в частност. И това е един пример как бизнес и университет могат да предложат в сътрудничество един така очаквам успешен модел на подготовка на кадри, от които както университетът, така и бизнесът да могат да реализират полезност. Така че благодаря за вниманието и ще се включа, ако има въпроси. Благодаря ви много, доктор Недев. За нас е повече от удоволствие. И сега давам думата на доктор Диан Радев. Само една секунда. Вече виждате и брошурата. Заповядайте, господин Радев. Здравейте от мен. Благодаря много за представянето. Аз мисля, че няма какво да кажа за себе си. Освен да повторя, че започнах през последните 10 дори 15 години съм прекарал в Германия, 10 от които съм преподавал в немски университети, предимно банки, курсове свързани с емпирично банкиране, банково дело и финанси.
И нещо, което ме накара всъщност да се върна в България е точно в Софийския, защото се върна в факултет. Знам способностите на студентите и защото съм един от тях и знам, че могат да постигнат много, ако им се зададат подходящите възможности. И се радвам, че ми се даде възможност да се завърна с научен проект. Също вече съм част от факултета, за да мога да предам моя опит. Както доктор Недев спомена, ще участвам в друг курс като асистент. Ще преподавам упражнения и ще съм титуляр на курса FinTech и електронно банкиране, което беше моя цел, дългосрочна цел преди да се завърна в България, но се случиха нещата много бързо и дори по-добре, отколкото съм се мечтал, за което трябва да благодаря на Българската FinTech асоциация за сътрудничеството. Вече се спомена, може би Георги ще каже по-късно за възможности за стипендии, но цялата помощ, която получих от Българската FinTech асоциация през последните 2-3 месеца, не съм получавал за 10 години от никого в Германия. Така че това е всъщност пример за потенциала, който има българската финансова индустрия и академия, и от който се надявам да се възползват и студентите, и да успеем да подготвим достатъчно кадри за новите предизвикателства в финансите. Спомена се вече, една от целите на курса е да подготвя кадри, като запознае студентите с така да кажа, на английската дума state of the art, най-напредналите или последните трендове в технологиите, в финансовите технологии. Целта е, една от целите, както споменах, да се подготвят студенти, да се подготвят бъдещи служители за тези фирми, или поне да се запознаят с възможностите и евентуално да започнат свой стартъп, финтех стартъп, или да предложат услуга, ако вече са част от стартъп или от банкова институция, с която да се добавят или да се разширят услугите, които съответните компании предлагат. За структурата на курса мога да кажа, вече се спомена за хакатона, но ще говоря за него накрая. Структурата на курса ще е 7 седмици по 4 часа, както се спомена, ще има около 30 часа ще е продължителността на курса, като вече се спомена, че ще има много лектори от FinTech индустрията и последната новина е, че една от най-големите банки, UniCredit, ще участва в курса с ментори и лектори. Самият курс ще включва, така да се каже, теоретическа част, но тя няма да е много теоретична, няма да има формули и уравнения, но ще подготви така да се каже, сцената за лекциите на практиците, за да не се налага да обясняват базови понятия. И след това ще им се даде подиума да представят различни решения, които предлага FinTech сектора и също как те се вписват в пейзажа. България, в региона и в глобален план,
какви нови услуги, какви конкурентни предимства предлагат те, а също и в хакатона, в който ще направим, ще се опитаме да идентифицираме нови ниши и самият курс такъв ще бъде дизайна, че да насочва студентите към идентифициране на такива ниши. И надявам се да може да подготвим студентите добре, да направят един хубав бизнес или стратегически план, как може да създаде финтех стартъп. Или просто да създадат нова услуга. И това ще е идеята на хакатона. Самите лекции ще са всяка сряда, започвайки от 7 октомври от 6 часа. Може ли само да добавя, че този предмет ще бъде изцяло на английски, нали така? Да. Предметът ще е на английски и причините са няколко, но главната е, че английският е езикът на световните финанси. И, как казах, целта ни на Българската финтех асоциация и на Стопанската факултета да подготвим кадри, които са способни да се включат в финтех индустрията или да приложат новите технологии. И рано или късно или веднага ще им се наложи да комуникират на английски и да използват тези понятия, които ще представим. Но една основна цел е да може да дадем възможност на чуждестранни гост-лектори да участват в курса и като лектори, и като ментори в хакатона, и като жюри, и да го направим по-международен. В един бъдещ момент може да привлечем международни чуждестранни студенти да се включат в курса или в магистърската програма. И да, това е. Не знам колко голямо ограничение, защото мисля, че брошурите са ясно представени. Въпреки че и това е едно конкурентно предимство и всъщност free service, което предлагаме на нашите студенти, защото програмите на чужд език в Стопански факултет изискват доста повече средства. А ние в българоязична програма представяме курс, който е на нивото на най-новите международни тенденции в образованието, в финтех образованието. Дори в момента сравнявам с курсове от други университети в Курсера и за да видя как се вписваме и ако трябва да променя нещо. И мога да кажа, че първоначалната ни идея, която съгласувахме с членовете на Българската финтех асоциация, е на ниво поне толкова добро, колкото международните стандарти и този допълнителен елемент на хакатона го няма никъде по света. Започна да говоря много за хакатона, може би трябва първо да обсъдим него, преди да мина през структурата на курса. Така, значи, както Георги спомена, това ще е част от формалното оценяване на курса, това участие в хакатона, но ще го отворим, идеята е да го отворим за студенти от всички университети или участници извън Софийския университет, които могат да се запитат. Тези, които решат да се запишат в програмата или да изберат курса като избираем за оценка,
За тях този хакатон ще представлява 50% от оценката. Все още трябва да се изчисти какво да представлява хакатона, дали да зададем от начало темите. Всеки хакатон ще има ментор и жюри накрая. И, например, всеки ментор да даде някаква тема. Менторите ще бъдат от финтех компании, така че, например, някакъв казус, с който самата компания се сблъсква, или да представят тема за брейнсторминг в поле, в което те искат да се развиват в бъдеще. И по този начин различните отбори да представят своите решения. И както казах, структурата все още се обсъжда. До началото на курса, до края на този месец ще бъде изгладена. И ще видим кога да започне, ще решим кога да започне комуникацията между менторите и отборите, както всъщност да се създадат отборите. Все още не знаем колко студенти ще има в програмата и какво ще е търсенето не само търсенето, но и предлагането на теми и как ще се структурират отборите. Другата възможност е да зададем обща тема по общи теми, в които различните отбори по тази обща шапка да предоставят решения. И вече самите ментори ще се сортират сами кой проект им е интересен да направляват. И най-вероятно самият хакатон ще се състои след началото на лекционната част, защото няма да има време по време на лекциите, доста натоварен е графикът в магистърската програма. Както казах, 7 седмици ще бъдат за лекциите по 4 часа, което значи, че някъде около средата на ноември ще приключим лекционната част и след това най-вероятно студентите ще започнат да формират отбори и да комуникират с менторите. И самият хакатон сигурно ще се състои през януари или февруари 2021. Не знам, може би Георги може да каже повече, ако има идея. Идеята ни е накрая да има поощрителни награди за... Да, да, със сигурност накрая ще направим един награден фонд, който ще бъде във формата както на ваучери, така и на пари кеш, които ще целят подпомагане на най-добрите проекти. След оценяване, всъщност най-добрите проекти ще бъдат оценявани от жури, които ще са членове на Българската финтех асоциация. Всъщност ще има представители както на частния, така и на публичния сектор. И цялостната идея е да се развиват все повече идеи и проекти на територията на България. Като тук важното, което каза и Деян Радев, доктор Деян Радев, беше свързано с това, че ще участват както кандидат магистри от самата магистратура финанси и инвестиции, всъщност така и студенти от други факултети на Софийския университет, включително други университети, защото тук идеята е да съберем на едно място хора, които са много практически насочени и биха искали да започнат една идея от нулата и да изградат напълно до готов продукт в рамките, може би не на хакатона, но все пак на изграждане на самата бизнес идея и така нататък. Все още, разбира се, тази конкретика ще се до... слага в конкретни рамки. За сега всичко е по-скоро на идейно ниво, но сме сигурни, че такова нещо ще успеем да направим и знаем, че е не по-малко важно от формалното обучение, което ще бъде предоставено по време на магистратурата. Благодаря много.
Все пак. За сега, както каза Георги, сме все още на концептуално ниво, но студентите могат да се ориентират по предишни издания на подобни хакатони в България. Може да не са свързани толкова с финтех индустрията, но имаше няколко по време на COVID-кризата. Hack the Crisis, оттам получих идеята, съорганизирана от Trending Topics. Структурата ще бъде подобна, там имаше също ментори, жури, имаше доста голямо участие имаше. Така че по това да могат да се боря студентите, да не се плашат, че се очаква от тях да създадат компания за 2 месеца и да намерят финансиране и така нататък. Но пък би било хубаво. Свързано с това, трябва да видях, че за момент деканът на факултета беше тук, но мисля, че излезе от от разговора, но целта, както и доктор Недев спомена и доцент Йобоган, целта на Стопанския факултет от не съвсем от създаването, но от възстановяването на Стопанския факултет преди 30 години е да осъществява връзки с компаниите, с индустриите, с индустрията, за да даде на студентите и на бъдещите икономисти и финансисти най-доброто възможно образование и най-добрия възможен старт в кариерата. И свързано с хакатона е нещо, което една новина по-генерална от последните няколко дни е, че Софийския университет има споразумение с Coursera за безплатен достъп до материали в много курсове. Не са всички курсове, но огромен брой курсове и много от тях са свързани с финтех. Също има курсове как може да създадеш стартъп от концептуална идея през финансиране до валидиране на идеите. Много добри курсове има. До края на септември, който се запише, има имейл от Софийския университет, може да стартира такъв курс и ако го завърши до края на ноември, ще може да получи сертификат от съответния университет. Говорим за университети като Дюк, като Принстън имаше курсове, Копенхаген Бизнес Скул. Тези курсове са много ще бъдат полезни не само. Има курсове точно подобни на нашия курс, но, както казах, пригледал съм ги всичките, няма да са едно към едно. Но има курсове, които са таргетирани повече към създаване на стартъп и създаване на финтех стартъп. Така че призовавам студентите, които искат да участват в програмата, да разгледат курсовете и да се възползват. След септември ще имате също достъп до края на ноември до материалите. Може да си ги смъквате на компютрите, но няма да ви дадат безплатен сертификат. Не знам дали това е ограничение, защото програмата ще ви е толкова пълна, че няма да имате време да завършите тия курсове, но тези материали ще са ви от полза за хакатона, за подготовката през следващите месеци. Само да допълня към доктор Радев. Всъщност студентите, които се запишат да се обучават в Стопанския факултет от октомври месец, ще имат възможност с своите служебни студентски имейл адреси до края на ноември месец да завършват курсове и съответно да получат безплатно сертификати от Coursera, т.е. програмата е субсидирана от Софийският университет и ще имате 2 месеца време да завършите, ако имате възможност, разбира се, и желание да завършите курс, който е субсидиран от Софийският университет и съответно да получите
сертификат безвъзмезно. Така че опцията наистина е интересна. Да, благодаря много за уточнението. Исках да го спомня още сега, защото е нещо много ново и след като започне семестър, ще се случат толкова много неща на студентите, че може да пропусна тази възможност. Но наистина материалите за подготовка, особено за хакатона, ще са много полезни. Да се намали тази несигурност, какво трябва да представлява това нещо и как трябва да изглежда един стартъп и как откъде да се започне. Това е, цялата информация, която исках да кажа за самия хакатон. За курса, той е разделен на модули, които може да се видят и в рекламната брошура. Първият модул ще е въвеждащ, ще видим каква е връзката между финанси и икономически растеж и как новите технологии през различните периоди от историята през последните няколко века са променяли или са повишавали икономически растеж. Тези, които са завършили икономика и макроекономика, знаят, че единственият дългосрочен източник на растеж е повишаване на технологичното ниво. И ще видим как повишаването на технологичното ниво, особено в финансовия сектор, се отразява на икономическия растеж. И след това ще влезем по-дълбоко в самия сектор. Ще видим каква е еволюцията на финтех фирмите през последното десетилетие най-вече. Най-общите типове, които съществуват в света. И ще представим и кои видове финтех са представени в България. И това може да даде идея на студентите за ниши. Идея за какво могат да предложат по време на хакатона. Също ще видим какви са тенденциите в регионален и международен план. Не само в финтех индустрията, но и изобщо в банковата индустрия. Следващия модул ще бъде по-концентриран върху, както сме описали, Creative Disruption. Знаем, че дигитализацията предоставя много възможности, но е голямо предизвикателство за съществуващите фирми, които са инвестирали вече в по-стари технологии. И ще видим как финтех фирмите успяват с много малък персонал да се конкурират с големи, огромни банкови институции. И какво правят банките по въпроса. И тук ще се опитаме да разберем, да отговорим на въпроса дали банките виждат финтех компаниите като конкуренти или като възможни партньори. В този модул, тук ще започнат лекциите с нашите партньори, гост-лекторите, практици. И тук се радвам, че Булбанк прояви в последните седмици интерес към курса и ще се включи с член от управителния съвет. Предполагам, че името му търсиш. Да. Окей, така не че по-нататък ще го анонсираме. Намерим, ще го анонсираме. Човекът е италианец, естествено от италианска банка, Джакомо Волпи, се казва. Има голям международен опит. И по информация от
човекът за контакт е много добър лектор. Също се надяваме да се включи и като ментор. И надявам се да организираме тази сесия, като първо ще има лекционна част, но може би и дискусионна част. Как банките виждат взаимодействието си с финтех индустрията. Ще имаме, разбира се, доста, мисля, че 3 или 4 лектора от финтех фирмите, така че ще бъде доста зает този модул и се надявам да бъде интересен на студентите. Следващия модул е регулация на финтех фирмите. Тук ще се опитаме да не толкова да установим как различни фирми се възползват от вертички в законите на различните държави, защото това не е устойчив бизнес, а да се насочим, ще се насочим към такива регулации, които способстват или улесняват растежа или напредъка в финансовите технологии. Ще видим какво съществува в България, какво трябва да се направи, какво е направено до момента, какво е възможно в условията на Европейския съюз. И след това, следващия модул, ще задълбаем още по-дълбоко в някои от най-важните тенденции в последните няколко години, като блокчейн, ще видим как се прилага отвъд криптовалутите, за които знаем, в които знаем, че се прилага тази технология. След това ще видим как изкуственият интелект и машинното самообучение се прилагат в финансите. По всички тези модули ще имаме много добри практици от индустрията. Ще видим как, когато говорим за изкуствен интелект, обикновено го свързваме с big data companies, като Facebook, Google и така нататък. Но ще видим как това може да се приложи в финансовата сфера и как се прилага. И особено интересно е това, което е споменато накрая, на абзаца роботизираните съвети, които такива фирми все още има само една, мисля, в България, но добиват голяма популярност в Европа и в международен план. И как може въз основа на този огромен масив информация в интернет и изобщо по света да се даде добър инвестиционен съвет на инвеститорите. В модул 6, този модул ще бъде заключителен, той ще бъде всъщност поглед към бъдещето, как мислят. Как мислят нашите гост-лектори ще се развият финансовите технологии в бъдеще. От една страна, какви тенденции, какво развитие виждат България в региона и в глобален план, използвайки сегашните възможности, но и бъдещи трендове. Говорихме за хакатона, който е всъщност е главната цел в края на този курс. Добре, много ти благодаря, доктор Радев. Всъщност, това, което е важно да се каже тук, че цялостната идея на създаване на подобна магистратура и въобще на предмета финтех и електронно банкиране, разбира се, увеличаване на образованието на студентите и въобще българите по темата, но и създаване на конкретни кадри. Точно в тази връзка, това, което ни обсъждахме, че на практика
такава магистратура финанси и инвестиции с предмета финтех и електронно банкиране ще се дава най-вече кадри, които са свързани с развитието на финтех проекти в страната. И всъщност целим, специално ние от Българска финтех асоциация, целим да намерим кадри за нашите членове, които да вземат позиция от типа Business Development Manager или Operation Manager от този тип. Хора, които всъщност да много добре да знаят как да развиват такъв тип компании в условията не само на българския пазар, но и на световния пазар, и смятаме, че това е най-добрият начин да го направим. Все пак, накрая на този вебинар исках да спомена и най-важното и може би най-интересното – стипендиите, които ще бъдат предоставени от Българската финтех асоциация, в частност нашите членове. А именно ще имаме два вида стипендии, които са свързани с самия курс и с цената на този курс, разбира се. На практика ще имаме MFG и Youth Group, които ще финансират няколко студенти. Специално MFG предоставят 6 стипендии, които ще са в рамките всъщност на тези 1050 лева, които са на практика втория семестър. MFG ще изберат 6 най-добре представили се студенти по време на първия семестър и ще предоставят пълната такса за втори семестър на 6 кандидат магистри. Като тук също интересно в този тип стипендия, че всеки един от стипендиантите ще получи възможност за стаж в част от в някои от фирмите в групата, в холдинга MFG Group. Отделно от този тип спонсорство и стипендии, които ще може да кандидатства всеки един от кандидат магистрите, ще бъде втория тип стипендии, предоставени от UVO Group, които са свързани с case study, с изследване на специфична тема, която те ще предоставят. Предполагаме, че тя ще е свързана с peer-to-peer лендинга, като всеки един от студентите ще може да, който разбира се проявява интерес по темата, ще може да развие подобна тема и след това да я изпрати в формата на развито изследване на самите UVO Group, които ще оценят най-добрите две изследвания и ще предоставят стипендии, които да покрият всъщност семестра, като там интересното е, че парите, които те ще дадат, всъщност ще инвестират в собствената платформа за peer-to-peer lending и на практика кандидат магистрите ще получат семестри и семестриалната такса под формата на кредит в самата peer-to-peer lending платформа. И всъщност самите студенти ще могат или да използват тези пари като инвестиция, за да могат да ги умножават чрез peer-to-peer lending платформата, или разбира се, биха могли да ги изкарат след края на магистърското образование. Могат да просто да си ги изкарат и да си попълнят финансовите запаси с тези пари. Това са двете възможности. Разбира се, и това, което доктор Радев, съжалявам, доктор Недев споменава в началото, е, че Българската финтех асоциация и нашите членове вече заявиха желание, че искат да се включат в реновиране на стая, която да е конкретно създадена с цел преподаване на този курс и на тази програма. В момента работим по темата. Ще се опитаме възможно най-скоро да се реализира този проект. Надяваме се през октомври да започне присъствено самото преподаване и на практика и тогава да имаме готовата стая. До този момент всъщност най-важното, което трябва да споменем отново са стипендиите.
Срока за кандидатстване, всъщност който е 9 септември, на практика имате още 7 дни да кандидатствате. Всеки един, който се интересува, става много, много бързо и лесно през платформата на Стопанския факултет и на Софийския университет всъщност. Не знам дали изпускам нещо допълнително. Може да уточним, че срока за кандидатстване за самата магистърска програма, а за стипендията ще се кандидатства в края на семестъра. Точно така. Може би... За стипендиите, аз само да спомена за единия тип стипендии, който е на MFG Group. Този тип стипендия, където ще се предоставят 6 стипендии за по един семестър, на 6 студенти ще бъде до края на първи семестър. Имам предвид в края на първи семестър, тогава ще се кандидатства. А що се отнася до UVO Group, през октомври месец още тогава ще бъде дадена темата, по която да се развиват вече самите изследвания на студентите. И ще имаме, доколкото знам, до средата на декември месец, вече ще се разбере кои ще са избраните най-добри изследвания. Най-добри изследвания, които ще бъдат избрани от UVO Group всъщност. И още едно уточнение, за тези, за най-добри, за другия тип стипендии от Energy, говорим за най-добрите студенти в магистърската програма, а не само в този курс. Точно така, напълно, точно така, напълно сте прави. Изискването. Да, допълнително цялата информация ще бъде предоставена възможно най-скоро, още в малко преди започване на самия курс, точно на самата програма. Добре, допълнително, ако искате нещо да добавите? За въпроси, аз приключих с информацията, която имам да добавя, но ако от публиката иска да ни зададат конкретни въпроси, вече получихме няколко в чата. Да, разбира се, аудиторията може да адресира въпросите си или през чата, или просто да се включи и да ги зададе. Доктор Нери, вие дали искате нещо да добавите, нещо, което сме изпуснали? Ами, мисля, че доста неща споменахме за програмата, за курсовете, така че може би да дадем думата на самите студенти, да зададат на кандидат студенти, потенциално заинтересовани лица, да зададат своите въпроси, ако нещо сме пропуснали от тяхна гледна точка. Разбира се, това е момента да го направите. Следващите 5-10 минути може просто да записвате въпросите си в чата или да се включвате, като ни питате всичко, което ви интересува. Отново този запис ще бъде предоставен на всички записали се, както и ще го качим в YouTube канала ни на Българската финтех асоциация. И ще го направим всъщност възможен и достъпен за възможно най-много хора. Добре, ще дадем още минутка-две. И ако нямам въпроси, мисля, че дадохме повече от нужната информация дори. Така че много ви благодаря, може би. Това е момента да ви благодаря на вас, доктор Недев и доктор Радев, за това, че присъствахте на този вебинар, че направихте възможен и всъщност не само вебинара, а и въобще цялото образование. И за нас беше повече от удоволствие да работим до този момент, а и за напред. Ще се радваме да работим по всякакви проекти. А всъщност що се отнася до цялата магистърска програма, ще бъдем буквално ежедневно в комуникация с вас и ще помагаме по всяка възможен начин. Имаме вече един въпрос в чата. Дали обучението ще бъде присъствено или не? За съжаление, на този въпрос няма как все още да дадем еднозначен отговор, тъй като това зависи изцяло от решението на ректорското ръководство на Софийският университет и ние няма как да му влияем. Предполагам, че към края на месеца ще има със сигурност яснота как ще стартира семестъра, но искам да уверя нашите слушатели, че както и да стартира семестърът, Стопанския факултет вече има опит с предходният летен семестър и с провеждането му онлайн, чрез лекции на живо,
в установените часове по програма за това, така че искам да уверя, че по никакъв начин качеството няма да пострада от факта, че няма да се виждаме наживо в сградата на факултета, ако случайно ректората вземе решение да стартираме неприсъствено. Така че факултета е подготвен и с Moodle, електронната така студентска платформа за обучение, в която се споделят учебни материали. Така че обезпечеността ще бъде гарантирана и съответно ще се провеждат лекции онлайн, наживо, в реално време, където отново ще може да се осъществява и дискусия. Но пак да кажа, все още е твърде рано да кажем със сигурност как ще започне. Така че не се притеснявайте да задавате въпроси и добре дошли са, ако някой има въпрос. Аз може би един въпрос да задам, който е доста практически насочен. Как точно ще и в колко часа ще започват самите лекции, които са не само за предмета Финтех електронно банкиране, а въобще за магистратурата? Седмица? Да, как ще... всяка седмица, т.е. делничните дни, лекциите стартират след 18 часа и 15 минути, т.е. в диапазона 18:15, 18:30 и съответно имаме лекции и събота. Така голяма част от съботите също ще има лекции. Да, така че вечерно време е удобно за работещите хора. Супер. Виждам, че Мария Йорданова вдига ръка. Да, здравейте. Направо така ще си задам въпроса. Първо благодаря за информацията, която представихте по време на вебинара. Искам да попитам само какви са следващите стъпки при кандидатстването, след като се плати таксата и минат интервютата и така нататък. Кога може да очакваме резултати от класиране и кога се плащат семестриалните такси, малко по-така свързани с документация и изобщо някакви формални стъпки са ми въпросите. Друга ми въпрос е дали мога да платя през онлайн банкиране изпита. Да. Можете. Факултета изцяло е преминал в момента на онлайн комуникация, не само с студентите, но и с кандидатите. По отношение на заплащането на таксата за кандидат на 30 лева, може да го направите абсолютно чрез дигитално банкиране. Ако искате, може да отидете и на място. Много поощряваме дистанционната форма на заплащане. Трябва да си създадете профил в единната платформа за кандидат магистри на Софийският университет. Ако имате проблеми, съответно, може да пишете на мен до моя мейл, за да ви свържа с нашите административни отговорници, които при трудности в качването на платежното нареждане или пък на диплома за средно, за висше образование, да го направят ръчно вместо вас. Възможни са и такива проблеми с системата. Иначе конкретно интервютата сме задали дата 15 септември. Тези интервюта са под формата на най-обикновено събеседване, в което всеки кандидат магистър следва да разкаже за себе си, какво е учил до момента, какъв път на професионално развитие е избрал, в каква сфера се развива, каква е мотивацията му да запише магистърската програма. Така че няма нищо страшно в това устно събеседване. Така че когато приключи подаването на документи в края на деня на 9 септември, ние съответно ще получим от администрацията списък с студентите, с предоставените мейли и всеки индивидуално ще получи покана и точно определен час, в който да се видим отново онлайн чрез платформата Microsoft Teams. За нея също не ви трябва да имате инсталирана или лицензирана тази платформа. Чрез браузър спокойно може да влезете и съответно ще протече интервюто и непосредствено след него ще съобщим на всички кандидати, на съответните кандидати, дали са одобрени. Съответно заплащането на таксата се случва отново по срок спуснат от ректората. Мисля, че това ще бъде оповестено към 25 септември и заплащането се случва
края на септември, началото на месец октомври, заплаща се половината такса, т.е. таксата за един семестър, 1050 лева и съответно това са в общи линии стъпките. Супер, много ви благодаря. Надявам се това да е било достатъчно изчерпателно като отговор. Разбира се, ако имате допълнителни въпроси, предполагам, че доктор Недев и доктор Радов оставят отворени за такива. Може да намерите техните имейл адреси, специално на доктор Недев, знам, че е на самата брошура, както и дори телефона му е там. Ако имате допълнителни въпроси, може просто да се обърнете по всяко време, разбира се, работно. Абсолютно. Абсолютно, да, на разположение съм за въпроси. Супер. Добре, аз мисля, че тук може да сложим края на този вебинар. Разбира се, ако някой има допълнителни въпроси, може сега просто да зададе в чата. Мисля, че това е напълно достатъчно. Вече час и 20 минути продължава близо този вебинар. Със сигурност сме дали доста информация. Дали сме изпуснали нещо, времето ще покажа със сигурност, но като цяло това е началото на нещата. Те първа ще даваме повече информация за това как се развива самата магистратура, кои са модулите, през които се преминава през предмета финтех и електронно банкиране, кога започваха хактона и всичките. И всякаква такава подобна информация, която е свързана с образованието в Софийския университет по финанси и инвестиции. Всъщност ще я даваме чрез нашите социални канали, всъщност през социалните ни медии, през мейла, който разпространяваме до нашата аудитория, както и на сайта ни. Предполагам, че и самия стопански факултет ще продължи да обновяват страницата на самата магистратура. Така че, ако искате повече информация, просто ни следете. Благодаря много за отделеното време на представителите на Софийския университет. Благодаря много за отделеното време всъщност на всички присъствали. И наистина нямаме търпение да ви видим в Софийския университет или просто чрез през онлайн платформата, която ще бъде предоставена от Софийския университет за преподаване в случай на нужда, разбира се. Много ви благодарим за всичко и ще се виждаме скоро. Чао, чао от мен. Последни думи, ако искате да кажете. Да, и аз благодаря за вниманието към нашият вебинар и всъщност да спомена още един административен срок. Официално годината учебната ще бъде открита на 1 октомври, четвъртък. Съответно, разписът вече е почти готов и ще ви държим в течение за всички промени. Благодаря и лек ден. И от мен. Много и от мен. И приятно кандидатстване. И е част в събеседването за програмата. Супер. Благодарим много. До скоро.